САЩ не са получили мандат на ООН за разполагане на свои въоръжени сили на територията на Сирия. Това заяви на пресконференция говорителят на Министерството на външните работи на Руската федерация Мария Захарова, предаде агенция ТАСС. Слушахме се с учудване изявлението на министър на отбраната на САЩ Джеймс Матис в разговор с представителите на американската преса от 13 ноември, че въоръжените сили на САЩ се намират в Сирия с решението на ООН. Бих искала да напомня, че Съветът за сигурност е единственият орган по устав на ООН, който има правомощия да приема решения за използване на военна сила. Но тази структура не е дала подобно разрешение на САЩ за Сирия. Освен това, американските власти се намират там въпреки законното правителство на страната, всъщност действайки като окупатори, заяви Захарова. Според нея се създава впечатлението, че САЩ имат намерение да задържат част от сирийската територия до тогава, докато пожелаят. Задачата, която се наблюдава чрез този подход, е чрез сила да се постигат необходимите им резултати. Изключително ни тревожат американските опити да се установят в чужда къща, при това, очевидно, без да допринасят за мира и спокойствието в нея. Разчитаме, както вече отбеляза руският външен министър Сергей Лавров, че САЩ ще изработят честна и легитимна позиция за присъствието си в Сирия, допълни Захарова. На 13 ноември Джеймс Матис заяви, че ООН е разрешила на военнослужащи на САЩ да навлязат на територията на Сирия. Матис заяви, че американските военнослужащи няма да напуснат страната, докато преговорите в Женева за политическо разрешаване на ситуацията в Сирия не постигнат резултат.